Make the ground shake. И здравейте хора, това съм аз, Фарснар БГ, и днес искам да ви кажа, че започвам пак да снимам клипове. Този клип е заснет на компютъра ми, защото лаптопа ми блокира изцяло. Направо го развалих. Така че очаквайте клипчета. Повече на компютъра ще качвам, ако имам време. Но най-вече на компютъра ще качвам. Да. Виждате как се въртя това на бандикама. Направо съм. Да, аз се го изтеглих и почвам да снимам. Веднага даже. Само казах... Мишката правилно. Не. Ще не хиляда. Какво стана тук, толкова става. Добре, мишката почне да премегля нещо. Това премегля, добре. Да, хора. Мисля това да е за този епизод. Искам това да ви го кажа аз. Специално. Може и някой път да направя стрим на нещо, някаква игра. Изключено е на Майнкрафт. Няма да правя на нея. На GTA абсолютно не. Не знам на какво. Предложете коментарите, ако не предложите. Аз ще си избера някоя игра, на която да снимам. Няколко часа и... Да, това е. Просто да ви кажа, че ще снимам вече от компютъра. И